не ходя по дискотеки. Така. Това за мен е да се част от стадото на овцете, или т.е. коелото на хамстера, накратко казано. Така. Аз не мога да живея така, да ходя всяка вечер по дискотеки, да се напивам като праси и на другия ден не знам къде се намирам и да си харча излишно париче. За мен е по-важно да чета книги, да се наема колкото са може повече ментори, да се уча и така нататък, отколкото да уча в един скапан университет, в който влизам в схемите на кредитите и така нататък, защото да си кажем честно, когато учиш в университет, без кредити няма как. Така. Също така, не излизам навънка, поради причината, че развитието ми е по-важно, отколкото това да излизам навънка и хе-хе-хе. И къде е логиката? Аз не мога да разбера. Както и да е, може и аз да съм малумен, няма значение това. Въпросът е, че аз правя тези неща, защото аз искам да се живея живота така. Затова спрете да ме питате, защо не ходя по дискотеки и така нататък, а се запитайте, вие защо ходите, защо си давате излишно парите.